на площад Света Неделя в София. Възстановиха движението през ЖП прелеза между селата Обнова и Камерец, след като по-рано днес джип се вряза в преминаващ влак. Шофьорът на колата със софийска регистрация не спазил звуковата и светлинна сигнализация и тръгнал да пресича прелеза. По същото време преминавал и влакът София-Варна, движещ се с около 115 км в час. В резултат на сблъсъка влакът дерейлира. Пътниците не са пострадали, извозени с друг влак. Шофьорът на джипа, смачкан до неозоваемост, също е невредим. След приключване на огледа и контролно тестване на автоматичната сигнализация, прелезът е отворен за движение. Силни бури и градушки се изсипаха в централните и западните части на страната. В Пловдивско и Великотърновско улиците повеляха от падналите ледени късове. В Лясковец градушката е продължила 10 минути, съобщават наши зрители на платформата АС Репортера. В района на София, Видин, Кърджали и град Стамболийски също валя пороен дъжд. За сега не са получени сигнали за материални щети и пострадали. Носенето на маски в затворените пространства ще остане в сила още дълго време, съобщиха днес от Националния оперативен щаб. Оттам допълниха и че ще предложат на правителството карантината за влизане от чужбина, както българи, така и чужденци, да отпадне от 1 юни. Нови 17 случая бяха потвърдени от изследвани 1273 проби, така общият брой на доказаните заразени у нас става 2477. Общият брой на излекуваните е 965. Мъж на 75 години с доказана коронавирусна инфекция е починал в Пловдив. С това случаите с фатален край у нас стават 134. Все повече излекувани и все по-малко заразени. Тенденцията у нас се запазва и до средата на юни голяма част от ограничителните мерки ще отпаднат, но не и маските. Няма да е скоро. Основните мерки, които касаят дейността на всеки един човек, особено в закрити помещения, по-честа дезинфекция и лична хигиена ще останат за много дълъг период от време. Количествен анализ на антителата след коронавируса, направен в болницата в Сан Матео, Италия, откъдето наскоро се върнаха наши медици, показва, че организмът е най-защитен от повторно заразяване в първия месец.